Приятели, тук е Mark Games BG7 с вас и ето ме за първ път, първият фейскам епизод в моя канал. Както ви казах, ще има чест опенинг и той ще е сега. Първо, това съм аз, да знаете, вече ще има клипове с фейскам. Сега влизаме в Clash Royale, значи 4 силвър честа, 2 фри честа, 1 краун чест, Clan Battle чест, Double Elixir Draft Challenge чест, плюс в онова хакчето Draft Chest, Free Chest, Giant Magical и Super Magical. Това ще е чест опенинга. Надявам се да ви хареса. Така, сега започваме. Сигурно, както знаете, утре ще е новата версия. Страшно много неща. 4 нови карти. Сигурно ще има още слотове за декове. Нали? Тук ще има вместо 3, да кажем 4 или 5. Просто страшно много неща. Сигурно ще има клип. Велико ще е. Силвър честа. 2 карти. Така. 1 рокет. И 9 канона. Само да преместим малко по-насън. Така. 54 голд. Така. Фри честа 3 карти. Отвъд диаманта. Така, еликсир колектори, 9 стрели. Така, 3 карти отново. Пак 2 джема. 1 бомб тауър и 9 гоблина. Краун честа. 3 джема, перфект. Скелетънс, арчери, уизарди, коя ще е пик картата? Голем. Добре. Признавам си, изобщо не съм се справил добре тук. 3 загуби, много зле. Да видим какво ще спадне. 700 голд, добре. 3 спир голи нагоре-долу, 6 скелетона и 1 голем се тая. Така, Clan Battle честа. 3, 2, 1. Моля те да е легендарка. Така, 1620 голд. 7 гоблина. 15 тай спирита. 38 спир гоблина. 70 тесли. 111 найта. Не. Фак. Добре. Тук беше това така. Сега влизаме в хака. Ако влезем, ще е перфектно, нали? Ако ни пусне, тъй като той не зарежда. Добре, списа апдейтинг. О, добре, влизаме в хака. Много е муден. Така. Драфт честа. 27 далога. 36 джен скелетона. Арчери. Хил спелс. 27 най-пича. Какво стана? Батъл ли влезна? Мога поне да излезна. Така и сега. Ще отворим. Добре, често казвам, смятам да отварям само Magical, тъй като те са, как да го кажа, най-реалните.
Така, сигурно както сте видели, вече имаме почти 100 джема за турнира, така че ще е доста хубаво, като ги съберем. Само още един драфт ще затвориме. Bowlers, Lumberjack, Knight, Lightning, Wizard. Така. Интересното сега е, че това ще е вторият най-голям, как да го кажа, апдейт на Clash Royale. 4-те нови карти, чест слотовете. Даже мисля, че някъде бяха споменали че ще има някакъв клан, батъл, драфт, чест. Например, пак, нали, двама човека сте и си правите декове от по 8 карти. Например, нали, вие взимате 4 карти и другите 4 ги давате на вашия човек. Той взима 4 и 4 дава на вас. И така, като цяло, друго, кое нали, ще има още батъл слотове, какво друго, майче ще има и нов чест. Просто страшно много неща, особено новите карти. Само да кажа, не искам да обиждам Supercell, обаче новите карти са ги взели от Clash of Clans, например този Cannon Card. Като цяло много карти са взели Clash Royale от Clash of Clans и Clash of Clans от Clash Royale. Сега ще влезем в Clash of Clans така. Малко забива като цяло. Тук ще сложа. Така. Като цяло трябва да има и апдейт на Clash of Clans, след като Clash Royale също има, плюс ще трябва да вкарат вече и пеката, Nightwitch и тия, така че като цяло много интересно ще станат. Даже това вече са едни от най-интересните игри, най-популярните игри. Особено Clash Royale. Хора, честно казано, без майтап, по едно време си мислех да си трия Clash Royale, тъй като много ме нервеше, мързеше ме да игра, не исках да игра, защото дропвах много купи. Но сега вече, като започвах да печеля по-често легендарки, по-хубави честове, като се захванах пак клипове и пак ми се върна желанието да играя играта и това е благодарение на вас. Влезнахме сега в Clash of Clans, само да ни приеме играта. What? Ето ме как съм тука. Сега. Ето Battle Machine. Имаме и Canon картовете тука. Много съм... Не, също не съм много силен. Даже никак не изклеил съм и нещата. Но като цяло гордо се правим добре, нали? Направим се лаборатория за Лео 4. Имам да апгрейдвам още много неща. Кажа цяло, чакайте, че нещо забива играта. Мултиморторът е супер яката карта. Даже сега ще пусна направо един батъл е така. За да се види как точно работи. Да, гледайте сега мултиморторът какво прави. Гледайте са. Хоп, хоп, 3 гюлета. Супер силното е.
Вижте като цяло мултимортърът колко е силен. Поради факта, че той хваща супер голямото поле. А и другото, аз първоначално като видях в YouTube тая картинка, като я видях, нали, тук има дъбъл канън на този остров, ето го. И видях на една картинка на един известен ютубър, как този канън, като е на левел 14 двоен. И си викам, това е някакъв хак, не е вярно, обаче днеска проверявам хората, които са топ в света и гледам, че това е истина. Явно не съм го забелязал при новата версия и исках точно да разгледам какво е другото и дали има нещо друго, което да е такова ново. Сега да нападнем. Този... Не знам дали мога да го взема. Не. Е този. Барберини, горните, арчерите, така, уизардите да навлизат вътре. Добре, това ще го помета това. Не е това Танхал 5. Единствено ме тревожи Wizard Tower, ама той вече го бутнах. Носим. Аз и преди съм играл Clash of Clans, бях стигнал, без да ви лъжа, бях стигнал до Танхал Level 7 с хилари, обаче тъй като имах много проблеми с телефона ми, тъй като му беше Alcatel от най-стария модел Alcatel, нали? И много ми бъгаше при всяка версия, искаше да трия игра и така нататък. И затова направо реших да си изтрия Clash of Clans, за да спре ме дразни. Обаче, поради факта, че сега съм с нов телефон, който е по-силен и има по-голяма памет, вече мога да играя по-добре, да не ми забива толкова и така, и мисля ми е по-добре като цяло всичко. И съм много щастлив поради този факт, защото представете си да снимам на Alcatel. Е такова телефонче, буквално е такова телефонче, дребничко, което имаше буквално около 500 мегабайта памет. Вие представяте ли си да снимам и да правя клипове на игри с 500 мегабайта памет? На мен више да се гръмна. Това ни е бонус, само да го вземем. Това ще от този епизод, хора. Надявам се да ви е харесал често опенинга, да ви е харесала битката. Ще се завърна утре с новия апгрейд. Сигурно, както знаете, може да има и Free Legendary Chest, така че ако има, ще се завърна и ще снимам него. Чао, хора, и до нови срещи!